Изключително достъпен, лек и бизнес ориентиран, B5070 на Lenovo ще допадне на професионалистите и хората от бизнеса, търсещи функционален 15-инчов лаптоп на разумна цена. Шасито на модела е изцяло изработено от пластмаса, благодарение на което теглото му е малко над 2 кг, а дизайнът му е елегантен и ефектен. Благодарение на характерната си матирана текстура, корпусът на лаптопа е много устойчив на замърсяване, в това число и по отношение на отпечатъците от пръсти. Приятно впечатление прави и пълноформатната клавиатура с удобно раздалечени клавиши, лесна за почистване и поддръжка. Под нея вдясно ще откриете и една от най-полезните бизнес екстри на модела – четец за пръстови отпечатъци, с който можете да защитите лаптопа си от неоторизиран достъп. Вградената веб камера е друга практична опция, осигуряваща възможности за видеоконферентна връзка и видеочат. Добри думи заслужава и вградената аудиосистема с Dolby Digital Plus технология, осигуряваща чист, ясен и изненадващо силен звук. Като всеки уважаващ себе си бизнес модел, и B5070 предлага впечатляващо изобилие от интерфейсни опции за свързване и разширяване. 3 USB порта, четец за флаш памет карти, вход за кабелна LAN мрежа, HDMI и VGA видео изходи. Последните две опции са изключително удобни, особено за хора, на които често се налага да правят видео и бизнес презентации пред публика. Дисплеят на системата е 15-инчов с Full HD резолюция и матово покритие, гарантиращо неизменно високо качество на изображението, дори когато лаптопът се използва в силно осветена среда. Съчетанието от батерия с голям капацитет и икономичен процесор на Intel от най-нова генерация осигурява отлично време за автономна работа на системата – до 6 часа при нормално използване. Лаптопът е базиран на една от най-съвременните архитектури на Intel, двуядрен процесор с вградено видеоядро и допълнителна графична карта с 2 ГБ собствена памет. Прибавете към това солидното количество RAM и наличният твърд диск с респектиращ капацитет. В резултат получавате система, способна да се справи с изключително широк спектър задачи, от работа с електронни документи до обработка на цифрови изображения и видео. Макар да е бизнес ориентиран, мощният хардуер на 5070 му позволява безпроблемно да влиза и в ролята на мултимедийна система за развлечение от среден клас. На него не само може да гледате филми и клипове с висока резолюция, а дори да играете актуални гейм заглавия като Tomb Raider и Hitman Absolution при средни визуални настройки, нещо, което е безспорен плюс на модела. Въпреки мощният си хардуер обаче, дори при по-сериозно натоварване, B5070 остава хладен и тих. С B5070 Lenovo отново успяват да ни изненадат, предлагайки повече от очакваното, при това на изключително атрактивна цена. Една модерна мобилна система, съчетаваща тънък профил, откоряващ се дизайн и сериозна комбинация от мощен хардуер и допълнителни екстри.